Първи матч за вас, като вече официално изпълнителен директор на Левски, как ще го коментирате? Колко нерви изхъбихте? Много повече, отколкото очаквах, в интерес на истината. В крайна сметка победихме и първият матч винаги така има по-особен заряд, има повече напрежение, имаше и доста публика на стадиона, така че в крайна сметка така отдавам и грешките, които се допуснаха в нашия отбор на това. Тоест очаквал по-лесна победа, така да го разбираме. Знаех, че няма да е лесна победата. Убеден бях, тъй като познавам така играта на отбора на Черно море. Имаме нови играчи, така нормално е да им трябват 1, 2, 3 мача. Все още някои тях дойдоха по-късно, така че не бях изненадан от тези неща. Бях изненадан от някои грешки, които се допуснаха в интерес на истината. Такива наивни грешки, които не отиват на отбор като Левски. Какво най-много ви разочарова в този двубор? Какво най-много ви разочарова? Явно, че сте доволни от победата, но другите неща. Искаше ми се да видя повече агресии, повече желания за битка и за отнемане на топката. Въобще така малко по-агресивно да играем. И това е нещо, което ще изискваме от нашите футболисти за следващите мачове. Пожелахте си шампионска игра, Левски шампион. В допълнение на неговия въпрос. Това, че отборът не игра по-шампионски ли ви подразни най-много, тъй като е видимо, че сте така доста ядосан от... Не. Има още 14 кръга да се играят в първенството, много рано да се говори за каквото и да. А ядосани сте? Не, доволен съм, че победихме в крайна сметка. Как ви се видя играта на новите попълнения, на практика 4 нови футболисти в отбора? Не е коректно да коментирам играта само на новите играчи. В крайна сметка един футболен отбор е съставен от 20 няколко футболисти. И всеки един от тях трябва да дава най-доброто от себе си в името на отбора. Особено когато говорим за Левски, трябва да дава и повече от това, което може. Така че това е което ще искам от тях. А какво ви хареса? Защото ви питаха какво сте разочаровани. Имаше неща, които да ви хареса. Имаше и хубави неща. Имаше и хубави неща в матча. Направиха се добри комбинации. В някои моменти имахме и някои положения за гол, които пропуснахме през първото по време особено. Но пак казвам, ще очаквам и ще искам Левски да играе по коренно различен начин. Ще си дял липса на желание у някои играчи. Това може ли да е свързано с така обявеното от вас ръководството и от треньора, че със сигурност Левски ще стане шампион? Обеща за титлата. Със сигурност, значи. Няма как да кажеш нещо със сигурност. Трябва да се трудиш ежедневно и да работиш, за да се случи. И когато си в Левски, трябва да умееш да носиш напрежение. Това, че днес е първи матч, че има малко напрежение и от публика, и от първия матч, и от домакинство, и от нови играчи, нали? Така да кажем, съвкупност от фактори. Футболистът Левски трябва да умее да носи такова нещо. До кое Костов не бе доволен от хората в средата на терена? Там си играчи, които могат да носят напрежение и които са дълги години от Левски. Значи аз нямам никакво намерение да коментирам тактиката на отбора или конкретната игра на дадени играчи. За мен е Левски един отбор от, както казах, 20 няколко футболисти. И това, което аз искам да виждам, е да се раздава до всеки един матч на 100%, да има агресия. И да са те хората, които да диктуват събитията на терена. Казвате агресия. Имаше такава страна на Владо Гаджев, само че за не във футболен план. От какво е продиктувано според вас това негово поведение? Прави впечатление, че е доста изнервен. И от есента някои мачове така на два пъти влиза без топка грубо. Това е една футболна ситуация, в която това, което на мен ми хареса специално неговата реакция веднага след като направи нарушението, ти да се извини на футболиста на Черно море, футбола е игра за мъже. Така че стават тия неща. И знае ли, че представителите на новия спонсор не уважиха днешния двубой? Изгледаха. Не мога да коментирам това нещо. А ще коментирате ли транспарантите, които бяха издигнати от сектор Б? Срещу спонсорския договор с Джабадем. Коментирахме го през седмицата и вече от този момент нататък, от днес нататък, мисля, че това са неща, които не трябва да говорим за тях. Това, за което трябва да говорим, е Левски като отбор. Така че за нас важното тук натам да играем по-добре и да побеждаваме в останалите мачове. Предстоят ни много сериозни мачове, още следващия срещу Монтана. Съм сигурен, че Монтана ще даде всичко от себе си да се представят по най-добрия начин. Така че за нас важното тук натам е да играем по-добре и да побеждаваме. Няма да обръщам внимание повече на такива детайли. Мисля, че достатъчно време говорихме за най-различни неща, които са свързани с отбора и около отбора. Сега в момента същината на всичко вече е играта на отбора. Това е.